В който ще бъде показан целия процес от търсене на данни, сваляне на данни, обработка на данните и съответно визуализация на резултатите. Този пример е част от цикъла лекции Данните в историята на неправителствените организации, който от своя страна е част от проект Данните като инструмент. За успешни застъпнически кампании. Примера, който ще бъде показан е как сами да изчислим броя на мандатите в многомандатните избирателни райони. За целта, най-напред ще погледнем каква е нормативната регулация. За целта, ще ползваме някои от справочните правни портали, например, Lex. BG. Избираме справочник. Избираме кодекси. Избираме изборен кодекс. И след това в изборния кодекс търсим къде е а, показан начина по който се изчисляват мандатите. Това е направено в приложение 1. Така че може в търсачката да напишем приложение номер 1 да намерим самото приложение. Ето го тук. И започваме да изпълняваме това, което е в тази методика стъпка по стъпка, като това е описано в точка второ римско. И в точка първо арабско е казано, че Определянето на мандатите става в зависимост от броя на населението във всеки многомандатен избирателен район, по данни, предоставени от Националния статистически институт от последното преброяване на населението. А, така че ще си отворим нов а, прозорец и ще отидем на сайта на Националния статистически институт. И ще отидем в долната част на екрана. Където имаме преброяване 2021. И ето тук има линк към резултатите. Резултатите ни отпращат в инфостат, и съответно, в случая нас не интересува брой на населението, така че ни интересуват демографските характеристики на населението. А важно в случая, тъй като с две изключения многомандатните избирателни райони съвпадат с областите, да вземем а, такъв линк, който а, ни дава информация по а, области. Сега първите два линка присъстват области, но може би втория е по-удобен, защото тук ще има данни за общини и за населени места, т.е. доста по-детайлна разбивка, докато тук са само области и общини. Така че избираме население по области и трябва да изберем областите. Областите това е ниво 4, така че аз тук ще избера ниво 4, ще натисна Enter. Ето, излязоха областите, след което ще избера абсолютно всички области, и тъй като в а, изборния кодекс е казано спрямо броя на населението. Не е направено изрично уточнение, че става въпрос за пълнолетно население или за избиратели, то тук ще вземем общо, общо за а, цялото население, а няма да отделяме на различните възрастови групи. Така, избирам Заяви. Ето, излиза справката във вида, който ще ни е удобно да работим с него. И избирам Изтегли като Excel. След което ще запиша този файл, за да мога после да работя с него. Ще го запиша в папката на проекта. Имам под папка Работни файлове и ще го заглавя Мандати. Отварям файла и тук. Трябва да направим някаква предварителна обработка, да изчислим в Excel. А, обаче, в случая ни имаме 28-те области. А, аз казах вече, че в голямата си част те съвпадат с многомандатните избирателни райони, но има две изключения. Едното изключение това е а, Пловдив, другото изключение това е София а където а, в област Пловдив имаме повече от един многомандатен избирателен район, всъщност те са два, Пловдив град и Пловдив област, а в област София столица имаме три многомандатни избирателни райони. Така че а трябва а, броя на населението в а, Пловдив и в София столица, да го разделим по многомандатни избирателни райони. Но преди да направим това, нека малко си упростим файла. А, първите три реда са излишни, могат да отпаднат. А, колоната А ще озаглавим област. А всъщност ще озаглавим многомандатни избирателни райони, тъй като тук ще направим многомандатните избирателни райони. Отдолу има файл с служеб... редове със служебна информация, които също ще махнем. И след което за удобство ще заключа най-напред заглавието на реда и на колоната, а също така ще сортирам тези стойности по азбучен ред, за да ни е по-лесно да работим с тях. Така че тук ще сортираме по колоната многомандатен избирателен район. И сега имаме проблем с Пловдив. Ето го Пловдив. Трябва този брой да го разделим на Пловдив град и Пловдив област. За целта пак се връщаме в а, инфостат на НСИ. Връщаме се една позиция назад и тук ще премахна маркирането от всички, а ще оставя само за Пловдив. Само за Пловдив ще оставя и областта, но всъщност тук са области и общини, а нас ни трябва населено място. Значи тази част от инфостат не ни е полезна. Ще се върна още един ход назад, който е демографски характеристики на населението и ще избера първото. Статистически райони, области, общини, населени места, за да може да отделим града Пловдив от област Пловдив. Така че, а, за по-лесно търсене, тук мога да напиша Пловдив. И ето имаме нивата, област, община, населено място. Ще избера и трите. Ще избера общо население, общо без да ги разделяме на възрастови групи. Ще избера последното преброяване от 2021. Давам заяви. И ето вече имаме информацията, че в област Пловдив са 634 497, както пише и в файла, но в град Пловдив имаме 319612. Така че аз тук ще вмъкна ред. Този ред ще го озаглавя Пловдив град. А тук ще. Оставим място. Даже ще вмъкна още един ред, който ще заглавим Пловдив област. Така. А тук ще сложим стойностите за град Пловдив 319 612. А тук ще изчислим разликата между общата стойност за областта и стойността за града. Ето, получи се 314 885. Това, което трябва да направим сега, е тази стойност да я копираме и след това да я поставим като число, за да може, когато изтрия реда, който е общо за Пловдив, да няма проблеми и съответно да Остане стоеността, защото ако остане като формула, ще се получи съобщение за грешка. Следващата стъпка е да разделим област София град на трите многомандатни избирателни района. И тук трябва да получим тази информация, т.е. да получим информация за данните от преброяването. От а, тези а, няколко, ако не се лъжа, бяха 24 на брой а, райони на град София. А, тази информация отново ще я потърсим на сайта на Националния статистически институт. Като отново отидем ето тук, където беше преброяването от 2021, но в новини, ето имаме една новина, в която е население в обла София столица към датата на преброяването. Избираме и тук отдолу има ресурс под формата на PDF, който ще го отворим. И малко по-надолу в този ресурс виждаме, ето, броя на населението във всеки един от тези райони. Сега, за съжаление, тези числа не са в вид удобен за работа. Трябва ръчно да ги препишем, което отнема време, и за да спестим време, аз вече съм извършил тази работа. И ето, тук съм извадил тези райони а, с броя на а, Населението във всеки от тях важно е да покажем, че общия брой 1 милион 274 290 напълно съвпада с това, което тук е дадено 1 милион 274 290. Така че можем да преминем към а, разпределянето по, оба, а, по а, многомандатни избирателни райони. А за целта трябва да намерим информация за това, всеки от софийските райони, в кой многомандатен избирателен район попада. Логично е това да го има на сайта на Централната избирателна комисия. Аз доста потърсих там и не успях да го намеря. Но го намерих в друг източник, и това е Уикипедия. Така че в Уикипедия просто можем да напишем 23 мир. Ето го, първи от трите Софийски мира. И ето тук виждаме а, общини Витоша, изгрев, красно село Лозеница, така нататък. Отново това, тъй като отнема време, аз тук във втори лист, най-напред съм подредил районите по азбучен ред, и след това за всеки район срещу него, в следващата колона, съм отбелязал в кой многомандатен избирателен район попада. И а, това, разбира се, в Екипедия може да го направим за всеки един от трите, т.е. може да напишем 24-ти мир София и ще получим същата информация. Разбира се, може да напишем и 25-ти мир София и ще получим същата информация. След като имаме а, тези данни, тук, Всъщност не ми трябва реда с общия брой, ще го изтрия. И това, което ще направя е да кликна някъде вътре в таблицата, да избера Insert, да избера Pivot Table, след което да а, виждате, тук Excel-а автоматично ни огради целият блок с данните. Давам ОК и казвам, че искам справка по МИР. Т.е. по редове ще сложа многомандатните избирателни райони, а в Велюс ще сложа брой на населението. И ето по този начин виждаме какви са, а, какъв е броя на хората а, във всеки един от трите многомандатни избирателни района. Така че мога да се върна в работния файл за мандатите, да вмъкна три реда да копирам навсякъде София столица и ръчно да добавя номера на многомандатния избирателен район. Така че имаме 23-ти мир, 24-ти мир и съответно 25-ти. Ми. А, след което прехвърлям числата от другия файл. Ето тук и изтривам реда с София столица. По този начин вече файлът ми е готов. Имам разпределението на населението на страната. По тези многомандатни избирателни райони и вече могат да започнат да работят по методиката, описана в Изборния кодекс. Така че, връщаме се на Изборния кодекс и започваме да четем последователно стъпките. А, броя на мандатите не може да бъде по-малък от 4. Използва се метода на Хер Ним, Нимайер и фактически от. Точка 2.4 започва а, съответно самата процедура. А, първо се казва, че броя на населението се разделя на 240 и се получава така наречената единна норма на представителство. Така че аз първо трябва да сумирам, за да получа а, броя на населението, след което броя на населението. Го разделям на 240 и това, което получаваме, тук ще го запиша. Това е единна норма. Тази единна норма ще ни трябва по-нататък за определянето на мандатите. Точка 2.5. Броя населението всеки многомандатен район се разделя на тази единна норма на представителство. Така че тук за всеки един от районите ще разделим броя на единната норма на представителство. И за да мога да копирам, ще заключа 35-ти ред и след това ще копирам додолу, за да получим тези стойности. Продължаваме нататък. следващата стъпка. Всеки многомандатен район първоначално получава толкова мандати, колкото е цялата част. Сега, за да използваме цялата част, има команда в Excel, която е round down. Закръгляваме надолу и казваме, че искаме това число да го закръглим надолу до точно до цяло число, т.е. 0, знака след десетичната запетая и. Когато копирам надолу, ето, получаваме съответно цялата част и мога да дам AutoSum, за да видим, че по този начин се получават 224 мандата. Тоест, остават мандати, които не са разпределени и може да го изчислим колко е. Значи, това е 240 минус тези 224. 16 мандата остават неразпределени. Сега да се върнем към методиката. А, какво имаме още? Имаме само тук, тук да напишем, че това е цялата част, за да е ясно какво има във всяка колона. След това имаме. Оставащите мандати се разпределят с най-големите остатъци, като първи получава а, този многомандатен район, който има най-голям остатък, втори получава следващи и така нататък и така нататък. Сега, нека да извървим а, този път. Тоест, тук ни трябват и остатъците. За това аз ще сложа новата колона остатъци. И съответно, те се изчисляват лесно като това, тази стойност, от нея извадим цялата част. Получаваме остатъците и сега трябва да разпределяме допълнителните мандати. Така че тук ще напиша допълнителни мандати на база на остатъците, като тези остатъци се сортират по нараства шред. Сега, а какви са вариантите? Има различни варианти но най-лесният вариант е да сортираме отново по а, вече по размер на остатъците. Така че аз тук в сорт ще избера сортиране по остатъци, но в намаляваш ред и вече можем да видим най-големите остатъци. Трябват ни първите 16. Така че аз на първите 16 реда ще напиша по една единичка. Ето така. Станаха 16 реда. И това означава, че <съкък> за да определим броя на мандатите към а, тази стойност, към цялата част, прибавяме тези допълнителни мандати. Отново копираме додолу и отново сумираме за да сме сигурни, че вече броят е 240. Ето така, броят е 240. И сега какво имаме тук? Предварителният брой мандати е сумата от първоначално получените плюс допълнителните, така. Това го направихме. Но тук пише, че ако в някой многомандатен район предварителни е по-малък от 4, тук трябва да направим допълнително разпределение. Така че най-напред тук ще озаглавим колоната предварителен брой мандати. Съответно ще а, маркирам без последния ред, без сумата и ще използвам функцията условно форматиране. Като задам, че искам да видя всички клиенти, които имат стойност по-малко от 4. И тогава, ако има такива многомандатни райони, които не отговарят на изискването на изборния кодекс, те ще се видят много лесно. И виждаме, че това са два от тези многомандатни райони Видим и съответно а, Смоля. Те получават служебно 4. Мандата. А останалите трябва да ги разпределим между останалите многомандатни избирателни райони. Останалите до 240. Така че тук имаме два многомандатни по 4,8 иначе, иначе казано разпределяме 232 мандата. Сега, как да го направим отново най-лесно? Най-лесно най-напред аз ще сортирам отново, само че този път ще сортирам по не по остатъци, а по предварителен брой мандати. И тогава а, двата многомандатни района, които получават а, служебно а, броя на мандатите си, те ще останат последни. Това ми е нужно, защото първо трябва да изчисля какъв е броя на населението в останалите, без тях двата. Тоест тук трябва да сумирам без Видин и Смолян. Ето така. След което а, за мое удобство това ще го копирам като число, за да не се промени когато правим допълнителни обработки по файла, след което отново трябва да изчислим един на норма, само че тази един норма вече ще бъде изчислено като а, тази стойност се раздели на 232. А 232 сме го получили като 240 сме извадили 8. И за оставащите многомандатни райони вече работим с тази нова. трябва да разделим броя на населението на единната норма. Ето я тук. Отново за мое леснение аз ще а, заключа реда, за да мога да копирам. Само, че тук има една особеност. Няма да копирам с а, Видин и Смолян. Видин и Смолян, те вече излизат извън класацията. Те получават служебен брой на мандатите. И от тук нататък а, повтаряме цялата процедура, така че а, ето тук аз ще изкопирам заглавията. Отново ще имаме цяла част, отново ще имаме остатъци а, и тук вече, вече няма да бъде предварителен брой мандати, а ще бъде само брой мандати. Нали, това вече е окончателният брой, който ние ще получим. Сега, цялата част отново използваме командата round down. Закръгляне надолу и отново казваме, закръгляме това число а, без десетична част до цяло число. А, разбира се, тук махаме, смолен а, видин, след което изчисляваме остатъците. Казваме цялата, а, цялото частно минус цялата му част. Отново. Копираме додолу. Ето така. И сега отново за наше улеснение можем да сортираме а, по тези остатъци. Новите остатъци, които получихме. Отново в намаляваш ред. И всъщност трябва да видим колко са ни нужни. Тъй като тук сумата вече ще бъде 218, а ние от 232, като извадим 218, виждаме, че трябва 14 многомандатния район да добавим по една единичка. Така че тук ще добавим единичките на първите 14 реда. Ето така и тогава броя на мандатите ще го получим като цялата част плюс допълнителните мандати. Копираме додолу без виден и Смолен, а на Видин и Смолен служебно задаваме 4 и 4. И за да сме убедени, че всичко е правилно, отново даваме AutoSum да, и получаваме 240, както трябва и да бъде. И можем, разбира се, да проверим дали всичко сме направили правилно, като за пореден път сортираме този масив. Този път ще го сортираме, както го бяхме направили в началото, отново по азбучен ред на многомандатните райони, в възходящ ред обаче. И ето имаме мандатите за всеки един от тези. А многомандатни избирателни райони. И можем да проверим доколко това, което ние получаваме, съвпада с официалната информация от ЦИК. Така че да изберем ЦИК БГ, да изберем принципни решения. И мисля, че беше ето тук най-отдолу, освен ако не се е появило друго ново, не се е появило, така че ето най-отдолу имаме решение от 2 февруари 2023 година за определяне на броя на мандатите, многомандатните изборни райони. Така че избираме и сравняваме. Благоевград 11 мандата и при нас е толкова. Бургас 14, ето 14, Варна 16, и така нататък може да ги сравним, но тъй като ние сме следвали плътно процедурата, която предвижда изборния кодекс, най-вероятно сме получили същия резултат. Сега, след като направихме това, трябва да направим още една допълнителна обработка, за да можем тези данни да ги използваме в софтуерите за визуализация. За целта аз най-напред ще копирам целия лист от Excel, след което тук в новия лист броя е на мандатите ще го запаметя като число. Той ще го копирам и ще го поставя като число. И след това ще оставя само колоната общо. И съответно, многомандатните броя на мандатите в многомандатните райони. Вместо общо, обаче, ще напиша население. Защото това е броя на населението. И тук, тъй като имаме излишни редове, също ще ги изтрия. По този начин получаваме един лист само с информацията за населението и за броя на мандатите. Този лист може да го използваме за работа с специализираните софтуери. А, и тук ще покажа два такива. Единия е а, Power BI, другия е Gapminder Offline, но първо ще затворя файла, след което ще те... отида тук. Всъщност, тъй като презентацията в момента ми пречи, ще я спря като презентация и избирам Power BI. Да, тук имаме един рекламен. Прозорец, който го затваряме, след което казваме Отвори данни в Excel, отиваме в правилната папка, намираме файла мандати и избираме този допълнителен втори лист, който създадох. Ето тук на превюто се вижда, какво съдържа данните. Избираме Load. Данните се зареждат. Избираме тук листа, за да разгънем, да можем да виждаме съответно какви колони има в този файл. Сега ще покажа две визуализации. Едната е този тип линейна и колонна диаграма едновременно. Кликвам върху нея. Тя се появява вляво. Мога да я разтегля, за да се вижда добре. След което по оста X. Ще сложа многомандатните райони. По. А, всъщност трябваше да я разтеглим, не я преместим. А, по а, колоните ще сложа населението, а съответно като линия ще сложа броя на мандатите. Така, появява се. Ето, получава се тази графика. Тази графика може малко да бъде преработена. За целта ето тук избирам формат Visual и най-напред казвам, че а, линията ще бъде на втора ос, т.е. от ляво ще имаме една ос, от ясно ще имаме друга ос и също така казвам, че а, тази ос искам да започне от 0, ето така. И също така, освен това, мога да кажа Data Label, да включа Data Label, така че да виждам и съответните а, стойности, а не само а, графичната иллюстрация. Това е едната визуализация. Втората визуализация, ще си отворя нов лист за нея, ще бъде с точкова диаграма. Отново избирам я, разтегляме надясно и сега а, по уста Х ще сложа броя на населението, по уста Y ще сложа броя на мандатите, а многомандатните избирателни райони ще ги сложа като легенда. И ето, получи се диаграмата. Тя също може да бъде малко преработена, като изберем формат Visual. Най-напред, по уста Y, искам да не започва от, както започва в случая, да започне от 0, така че ще дам ръчно да започне от 0 и да завърши на 20, за да се виждат по-добре, да няма точки, които са прерязани по средата. И другото, което искам да направя тук, е да включа категори, Label. А по този начин до всяка точка ще виждаме коя е, на кой е многомандатния избирателен район. А, в, този, в такъв случай легендата става излишна, така че мога да изключа легендата и получавам ето тази визуализация. Сега, тази предходната визуализация, те са много удобни, защото на базата на тях можем да направим някакъв елементарен анализ. Най-напред, това, което веднага се вижда, че а, тези точки са разположени а, близко до една права линия, т.е. това, което а, законът цели да имаме пропорционално определяне на броя на мандатите спрямо броя на населението, е изпълнено горе-долу. Но има особени случаи, които можем да коментираме. Първият особен случай това е. Бургас, многомандатни избирателен район и София столица, 25-и многомандатен избирателен район. Тук се вижда, че София столица, 25-и мир е, така да се каже, ощетена спрямо Бургас, защото тя има по-голямо население, но получава същия брой мандати като Бургас. Това можем да го видим и тук. Ето тук са 25-ти третата колона и а, Бургас. Вижда се, че броя на мандатите е равен, докато височината на стълбчето на 25-ти мир в София е по-високо, отколкото на Бургас. Сега, връщайки се на другата графика, какво можем да видим? Ето тук имаме а, Пловдив град, който има съвсем малко по-голямо население от Пловдив област, но въпреки това има по-голям брой мандати. Значи, тук са 12, тук са 11, с един мандат повече, пригоре-долу същото население. И също така Пловдив област има същия брой мандати, като Стара Загора и Благоевград, но а, при по-голямо население. Така че в случая може да кажем, че в някакъв смисъл Пловдив област е ощетен, тъй като а, от една страна при равно население с Пловдив град има по-малко мандати, от друга страна при по-голямо население спрямо Стара Загора и град, има повече, а, има същия брой мандати. Другата част е ето тук, където имаме Пазарджик, Плевен и нещо, което не се вижда, което е София област. А, тези три многомандатни избирателни района също са в някакъв смисъл ощетени, защото те имат по-голям брой население от Хасково и Велико Търново, но пък имат същия брой мандати като тях. А, следващото място, където а, можем да коментираме, ето тук. А, какво имаме тук? Сливен, с по-голям брой население от Шумен и Враца, но с същия брой мандати, т.е. в някакъв смисъл сливен е ощетен. Съответно, Добрич, с сходно население спрямо Шумен и Враца, но с по-малко мандати, така че в някакъв смисъл Добрич е ощетен. И също така, втори път е ощетен, защото има по-голямо население спрямо Кърджали, но имаме а, равния брой мандати с Кърджали. И разбира се, тук долу вече нещата са ясни. Видим един от двата, който получи служебно а, мандатите си 4 броя мандати. Виждате да реч в ляво всички останали като брой на население, но тук разликата между. А, а, тук са много области с 4 мандата, но разликата в броя населението между най- областта с най-голямо население, което може би е Монтана, и Смолян с най-малкото население, значително, въпреки всичко, те получават равен брой мандати. Това лесно можем да го видим и на графикът. Ето от тук, от Монтана нататък, всички са с 4 мандата, но виждате, населението на Монтана е а, приблизително 120 хиляди, а на видини приблизително 80 000. И въпреки това всички те получават равен брой мандати. Така че това беше визуализацията и краткия анализ, който може да бъде направено на база на тази визуализация в Power BI. А сега да ви покажа подобно, но не същото, как може да се направи в GetMinder Offline. Така че ще стартирам GetMinder Offline. Да, ще избера файл New Chart, Your Data, Excel. Сега. Тук ще използваме също две диаграми. Едната с балончета, другата с а, стълбчета. А, ще изберем, че времето отива надолу, но ние тук нямаме време в нашия файл. Така че за момент ще дам Cancel, Ще се върна в папката с работни файлове. Ще си отворя файла с мандатите и тук ще вмъкна една колона. Тя трябва да е втора колона, която ще заглавя година. И данните всичките са ни от 2021 година. А, тук трябва да кажа, ще запамета файла, че а, GetMinder Offline е много добър за работа с панелни данни. В случая нашите данни са статични. Разбира се, можем да го използваме, но няма да, да използваме пълните му възможности. Но въпреки всичко, можем да го използваме и да направим такава визуализация. Така че аз ще се върна тук. Отново ще избера файл New Chart Your Data Excel. Така, избираме Times Goes Down и избирам файла, който е в папката с работни файлове, файла Мандати. И тук избирам втория лист, където са специално подготвените данни. И ето как излиза. А, сега виждаме, че населението излиза стандартно по уста Х, броя мандати стандартно по уста Y, както искаме. Тук виждаме, че броя мандати излиза като големина на кръгчето. Ако искаме, можем да кажем, че ще използваме кръгчета с една и съща големина. И тъй като тази големина е доста голяма, аз мога да избера Option. Да отида на Size и да намаля размера на тези кръпчета. Примерно, ето така, след което давам ОК okay. и другото, което може да направим, да сложим всеки многомандатен район със собствен цвят. Така че тук, където е цвета, да избера Мир Properties и да избера мир. И тогава. Всеки район ще бъде с собствен цвят. Сега, ако сложим мишката върху някой многомандатен район, той веднага се отделя от останалите, изписва се кое. Виждаме колко е брой на населението, виждаме колко е брой на мандатите. Ако искам да видя конкретно, както преди малко правихме анализ, да кажем кои са ето тези пет тук които са проблемни, мога да ги маркирам всички пет, като а, тези етикетчета могат да се местят, така че да не ни пречат и можем да видим съответно тук, където има някакъв проблем. Или казахме, че а, сливен в някакъв смисъл е ощетен, защото при по-голямо население има същия брой мандати, като шумен и враца, и в някакъв смисъл и добре, че защото при сходно население с шумени враца има по-малко мандати, а при по-голямо население спрямо прямо кърджали има същия брой мандати. Но това е въпрос вече, тук може да си поставим акцентите на различни места, като маркираме на различни балончета, а може просто да кликнем върху deselect и да се появи тази графика. Сега другата визуализация. Отново ще изберем файл New Chart Your Data, отново Excel, само че ще сменя и ще сложа Rankings. Всичко останало остава същото. Times Goals Down остава същото, файл остава същия, листа остава същия. Давам OK. И ето, получавам подреждането на тези многомандатни избирателни райони по а, размер на. Броя на населението. Отново тук мога да кажа мир, Properties и да избера мир, така че всяка, всеки многомандатен район да бъде с отделен цвят. И тук мога да си избирам дали да бъде подредено по население или по брой мандати. А, като, за съжаление, не може като в а, Power BI да а, визуализираме и двете. Не можем да визуализираме едновременно. И броя на населението, и броя на мандатите. И така, след всичко казано до тук, да преминем към едно обобщение. Какво направихме до сега? Направихме най-напред комбиниране на данни от три различни източника. Това беше Националния статистически институт и данни от приброяване на населението. А, това беше Википедия, откъдето видяхме кой Софийски район, в кой многомандатен избирателен район попада. И това беше Централната избирателна комисия, където сравнихме получените от нас резултати с това, което а, официално имаме на сайта на Централната избирателна комисия. Другото нещо, което направихме е, че за да изчислим тези мандати, следвахме алгоритъм, който е описан в нормативната регулация. В това беше изборния кодекс. Като тук трябва да кажа, че първите две стъпки ги прилагаме комбинирано. Започнахме с регулацията, за да видим какви данни са ни нужни. Събрахме нужните ни данни и след това а, се върнахме отново към регулацията, за да можем да проиграем алгоритъма стъпка по стъпка. А, третото нещо, което направихме е тази предварителна обработка на данните в Excel. И Последното е визуализацията чрез два специализирани софтуера: Microsoft Power BI и GapMinder Offline. Така че това беше всичко. Благодаря за вниманието.